Здравейте! Аз съм Надя и съм студентски консултант към Univibe. В това видео искам да ви разкажа защо и как да кандидатствате в английски университет. Защо да кандидатствате? Първо, получавате гъвкав график. Лекциите могат да се комбинират с работа и семейни ангажименти. Има опция за вечерни, уикенд и хибридни курсове. Второ, получавате международно призната диплома. Това ви дава възможност да работите не само в Обединеното кралство, но и в много други страни. Трето, университетите предоставят полезни контакти и подкрепа за намиране на работа дори след завършването ви. Четвърто, ще имате по-добри перспективи за кариера и по-високо заплащане. Пето, възможност за получаване на студентско финансиране, което покрива таксите за обучение, както и заем за лични нужди, докато учите. Доста хора са объркани относно при какви условия се отпуска този кредит и по каква схема се връща, така че бих ви препоръчала да се свържете с мен, ако имате въпроси, защото е много индивидуално. Важното тук е, че ще започнете да връщате малък процент от кредита само на сумата, която сте изкарали над 25 000 паунда годишно. Също така, заемът няма да фигурира в кредитното ви досие и не се влияе от кредитният ви рейтинг. Ако пък вече имате бакалавърска степен, може да кандидатствате за магистратура и да получите допълнително финансиране чрез Postgraduate Loan. А ето и какво е нужно. За да кандидатствате е необходимо да имате британски паспорт или статут за уседналост. Мотивационно писмо е задължително, но ако не сте сигурни как да го формулирате, аз мога да ви окажа съдействие за това. В някои случаи е необходимо и CV. Трябва да имате средно ниво на английски език. Ако имате оценка над 5 по английски език в дипломата си за средно образование, може да бъдете приети само с интервю. Ако пък нямате диплома, има възможност да бъдете приети и чрез работен опит или други квалификации. За ниво на английски се приемат и множество международни сертификати. А ето и как можем да ви помогнем. Работим с много университети, съответно имате богат избор от курсове, включително в сфери като бизнес, маркетинг, здравеопазване, креативни науки, социални науки, компютърни науки, професионални обучения и още много други. Предлагам ви безплатна консултация, подготовка за интервю, помощ с мотивационно писмо и CV, ако е нужно. Ще прегледам вашите документи и ще попълня всички формуляри, свързани с кандидатстването ви. Също така разполагаме с вътрешен портал и чрез нас кандидатурата ви ще се обработи много по-бързо. Най-хубавото е, че цялата процедура и съпорт, които предлагаме, са абсолютно безплатни за вас. Ако искате да се възползвате от тази възможност, свържете се с мен и ще ви помогна да направите първата крачка към успешното си бъдеще.